Добро утро от един ден с Леля. Ние сме в бизнес парка, часът е 8:15. Дамите са станали още в 7 и нещо. Оставихме родителите им да се оправят за сватба. А ние отиваме къде? На Грин Делито да пием кафе, сокчета и да ядем баничка. Тъй че, айде с нас. После трябва и да пазарим и да готвим. Ще готвите ли с Леля? Ето, обещали са ми да имам помощ. Така че днес сме заедно. Седнах обаче, децата ги е страх от връбчетата. Кажете здравей на връбчетата. Няма страшно, Лелю, няма страшно. Няма страшно. Кажи здравей. Ти не гледай майка ти, че е страх от птиците. Те не са толкова страшни. Виж колко любопитничко ви гледат. Айде, ела. Да. Да. Къпля. Няма страшно. Ето, ела при Лели. Айде, ела при Лели. Нали сте гушнати в Лели? Няма страшно. Ще отидем ли баничка да вземем? А? Не. Да? Крайна сметка, седнахме вътре. За да не ги е страх от връбчетата да си хапят баничката. Ей, а къде са костенурките, Леля? Да? Сами има ли бебе костенурка? Ей! Няма страшно, Лелю. Връбчето няма да те изяде. Ох, само в момента, в който дойдат връбчета и е така. Няма страшно. Има бебе там, да. Няма, Лелю. Няма страшно. Кажи здравей на връбчето. Чао, чао. Чао, чао. Я кажете здрасти. О-о-о-о. Минахме през Лидо да напазарим и тези дами намазаха с по един сладолед. Леля им, сега ще види как се придвижи. Дано му ни иди до да не се тръгна, още някой да слезе додолу да ми помогне, че ще ми е по-лесно така да закача до вкъщи. Пуснала съм си да гледам влога на сестра ми. Децата си намериха една бисквита и им я разделих. Планът сега е, като стане време да ги нахраня, да ги приспа, докато те спят около 2 часа, да снимам видеа, да се разчистя телефона и евентуално да започна да приготвям един мини meal prep. Те до тогава най-вероятно и ще се събудят и трябва да измисля как те ще ми помагат да готвим, за да се занимават с нещо. Ето ги, девойките си хапват вече. Вечерята ни е готова, ще ядем авокадо тостове с бъркани яйца и доматки. Сега обработвам чак това видео, осъзнавам, че не съм така, че всъщност децата, докато спах, аз сам се разчиствах телефона, след като станаха, не бяха в настроение Леля им да готви, а вечерта не искаха да заспат и с тея се борихме до 10 вечерта. Така че, освен да си разчиствам телефона, нищо друго не съм постигнала до края на деня, затова и нищо друго не съм ви снимала. Добро утро в 6 часа. Не ви да преглеждаме и говорим. Си кажеш ли добро утро? Айде. Вкъсна ли е Леля? Да. Ето тук какво е направи Леля, по една филийка. Малко изкарах замразени малинки, сложих малко водичка да се размразят по-бързо, с кисело млекце, краставичка и домаче. И водичка, и децата са доволни. Часът е 7:30, ние вече сме излезли и отиваме към бизнес парка. Защото някои девойки видяха майка си и баща си.
на леглото и почнаха да плачат, да искат да стават родителите им. А пък все пак те при малко са си легнали. Нали така, Лело? Аз буквално така, както бях заспала с нощ, така излязох и съм по сандали, защото нямаше време да търся чорапи, да се обувам. Децата се събуха още в 6. Съответно до 7:30 сме играли, ядохме, измих, гонихме се, преобличахме се и вече трябваше да излезем, ако искам родителите им да могат да поспат малко. И сега гледаме костенурките и гълъбчетата. Нали така, Леле? Няма страшно от гълъбчетата, нали? Им казахме здрасти, те са вече приятелчета. И връбченца идват. Да? Наблюдават птичките. Връбчетата са им откраднали част от баничката. Този път добавихме и йогурт с чия и плодове. Доволна ли си, Леля? Да. Тук имаме тези, едните са за теб. Едните са за теб. Сега Леля ще ви покаже. Отваряме снимката. Виж какво правиш, Леля. Виж. Чакай. Отваряме и твоята. Апля. Апля, добре. Виж сега. Потапяме пръстенцата във водата и после потапяш тук и правиш така. Хайде, давай. О-о! Нищо, нищо. Леля ще го изчисти после. Знам мен те за тея боичка, но нищо. Хайде, сложи си цвят. Ние се събираме групата за малък тимбилдинг на концерт на Рейки му ваше хом на концерте. И е тук сме и направили една тортичка с послание от нейната песен Диша. Добро утро от нас. Терпим они едно кафенце. Те я избра това. Сама е на рехабилитация с баща си. Ще видим да оставим евентуално да хапне и тя като се върне. А пък аз този път съм на студено кафе и чакам Бени да дойде, че имаме работна среща с нея. Минаваме на второто кафенце. Взех си парче бананов хляб, голяма минерална вода. Продължаваме с плана на Бени. Междувременно качвам риелсове и работя по моите неща. Вече съм с тези малки сладурки и сега отиваме при майка им в клуба. Лео, всички тези ти ще ги задеш. Остави на сама я да хапне малко. Айде. Вечерята. И тези девойки нищо са яли. Се наредиха за още. Да дам ли? Да. Добро утро, ден с Леля. Часът е 6 сутринта. Леля им се е легнала, може би към един. Новото ми любимо нещо е чая, който се пия на Herbalife, студено пресуваното му алое и да сложа босилек. Хора, уникално е. За вчера реших да се усвоя с пърпа, защото нашите пратиха цяла турба с босилек, обаче много ми хареса. А тук творческия процес продължава те, а само не на пода, защото майка ти баща и на кръка не. Майка ти баща, че ще ми се карат на мен. Не, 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 ама да. Всичко си изядоха на децата, браво! Мале! Намериха си ново приятелче!
Ку-ку! Децата заспаха. Лелен ми се стърбя и ми купи някакви неща от H&M, но са сладки. За 20 лева им купих по един комплект и по едно боди с къс ръкав. Мисля, че е доста добра оферта. Аз между другото съм от хората, които всичко, що има като лоялни карти, съм си го изкарала. И всичко, що мога да използвам като купони, отстъпки, ваучери, всякакви такива неща, го използвам. Да, имаха намаления и при покупка на 3 повече артикула от намаленията имаш код с картата им за лоялни клиенти за допълнителни 20% отстъпка. Те са две. Аз като им купя по едно нещо, ще им купя по две неща и ще не имам още намаление. И така комплектчетата им излязаха по 6 лева, пък воденцата по 3 лева на дете. Много добре. И така сега ще се разхождаме. Така, днес е събота. Аз сега обработвах това видео, което гледате и осъзнах, че съм снимала само когато съм с децата. Май ще приключвам този влог тук. Отивам към парка за бягане, тренировка. Тук нося подарък, част от подаръка за Бени, че тя днеска има рожден ден. И аз съм я сложила да работи днеска. Но да, отивам към клуба. И ще видим какъв ще бъде деня. След този влог съм ви подготвила, защото ви питах в Инстаграм, че се оказа, че на 3 пъти през последните 2 месеца съм започвала да снимам влогове, които така и не съм довършила. И са out of context. Но ви питах в Инстаграм дали бихте искали да ги съчетая и да ви ги пусна като един мишмаш влог. И вие казахте да, защото сте ми свикнали на хаоса, та след този, който сега гледате, следва един много объркан влог от юни-юли. Някакви супер рандъм дни и неща, които сме правили. Но се надявам да ви хареса. Благодаря ви, че гледахте това видео. Оставям ви и до скоро!